Навярно ще видим нещо заучено. Марселиньо, удар ниско по тревата и гол за Лудогорец. Ето как едно статично положение доведе до попадение във вратата. Юргачевич е готов да набие Борислав Цонев, толкова разярен вратаря на Левски. Лудогорец побежда с 1-0 в Разград. Марселиньо надхитри на стената на Левски и изпрати топката в левия долен ъгъл на Боян Юргачевич. Разочарование изписано на лицето на Стойчо Стоев. Радост сред футболистите на Лудогорец. Те повеждат с 1-0. Именно в момента, в който не се виждаше начин, по който Лудогорец може да стигне до гол, Марселиньо спасява положението. Ето още веднъж как се разкъса стената. Марселиньо стреля покрай нея. Юргачевич плонжира, но нямаше как да отрази изстрела му. Може би от това повторение ще видим по-добре. Покрай стената завъртя топката Марселиньо. Мисля, че Юргачевич можеше да се намеси по-добре, тъй като бе покрил точно този ъгъл. Изстрела на Марселиньо не беше чак толкова силен. Потърси обяснение от Борислав Цонев, Боян Юргачевич, но мисля, че при това положение всеки момент ще ви покажем повторение на ситуацията с Жуниор Кишеда, надявам се. Първо обаче атаката на Лудогорец. Върджио Мисиджан, удар на Върджио Мисиджан, 2-0. В този момент матчът приключва, 86-та минута. Радост сред феновете на Лудогорец. Борислав Стоянов също е доволен. Върджио Мисиджан и 2-0 за Лудогорец. Много силен удар на холандеца. Юргачевич нямаше какво да направи. Бруно Рибейро може да отдъхне с облегчение, защото Лудогорец е на път да спечели тази среща и по този начин да събере актив от 6 точки. След първите 3 кръга Левски ще остане с 2 след двете равенства в началото на шампионата. Отново безмилостния удар на Върджио Мисиджан. С прав удар. Никакви шансове за Юргачевич. Двойното подаване беше наистина от много висока класа, висша класа. Жуниор Кишеда участва в това двойно подаване.